Какво става, хора? Аз съм Георги, това е Иван и днес ще ви покажем два фокуса. Да. Йо! Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един фокус. Така, нужно ви е тесте карти. Така. Сега, трябва зрителя да си изтегне една карта. По негово желание. Така, показва я на вас. След това я слага някъде в тестето, в средата. Мисля, че е по средата. Така. Сега, без да гледам, ще се опитам да позная неговата карта зад моя гръб. Така. Мисля, че съм готов. Така, сега търсим за обърната карта. Ето обърната карта, моля вижда ли тя? Да. Така, това беше фокуса, сега ще ви покажа как се правя. Така, вашата цел е да вземете нормалното тесте и да обърнете последната карта наобратно. Така. Тегли се той карта, каквато и да е, например тая. Показва я. Когато я показва, аз правя това движение. И не трябва да се виждат долните карти. Така. Слага я по средата сега, някъде. И вашата цел е, като се обърнете назад, да обърнете ето тази карта. Ето това е движението и ето е неговата карта. Това беше фокуса, много е лесен, всеки може да го направи без да се обърка. Това беше от мен. Здравейте, хора! Днес ще ви покажа един нов фокус, казва се пълна случайност. Трябва ви едно тесте. Сега ще го разцепя. Още един път също. Така. И сега започваме с фокуса. Трябва зрителя да казва постоянно стоп. Стоп. Стоп е. Тук обръщаме картите и почваме да отборяваме. Ето, обърната карта и я слагаме тук. Виждате? Обръщаме тестето и почваме пак. Кажи стоп. Стоп. Ето тук, пак обръщаме тестето и почваме. Ето е картата. Вадиме и оставяме отново тук. Започваме пак. Само да ги дръпна да се виждат. И кажете стоп пак. Стоп. Ето тук. И започваме отново. Ето е картата отново. И това го правим последен път. Кажете стоп. Стоп. Ето тук. И обръщаме картите. И направо мисля, че може да ги разтелим. И ето е картата. Обръщаме и слагаме карти отново. И когато обърнем всичките карти, са 4 аса. И това беше от мен. Довиждане. Така, ето го и разкриването на този фокус. Трябва 2 аса и карта с двойното лице. И след това отделяте тестето и взимате асаците. 2 аса ги слагате ето така. Слагате картата с двойното лице върху тях и другите два асака ги слагате върху тях. След това вземате тестето и за да бъде по-хубав фокусът,
например, почвате да ги цепите. Така. И след това, като се разцепят картите, фокуса почва само да се прави. Кажете ми стоп по някое време. И когато кажат стоп, спирате, обръщате цялото тесте. И започвате. Само трябва да държите картите, за да не се видят. И почвате така. И когато стигнат картите с обърнатото лице, слагате я тук и тя следователно на асак. Слагате тази копчинка отдолу. И почвате пак. Например стоп тук, обръщате, почвате пак. Обръщате картата, тя отново асак. Слагате пак копчинката отдолу. И всеки път така. Ето пак ще бъде асак. И вече може за последния асак да си позволите, например, да разстелите картите, защото вече няма какво да се види. И когато я намерите, обръщате и това е фокуса. И това е. Довиждане.